Добър вечер в първия работен ден от седмицата. Гледате новините на Телемедия. Започваме с акцентите в емисията. Тежка катастрофа на пътя Пазарджик-Панагюрище. Подробностите следват в емисията. Нова подписка срещу разработването на волфрамова мина ще стартира в Велинград. Хебър надигра Ботев Пловдив с 1-0 в среща от пети кръг на Първа лига. Тежка катастрофа между лек автомобил и камион затвори за кратко пътя Пазарджик-Панагюрище днес. Инцидентът стана между селата Левски и Попинци. Пострадал е единият водач. Ето и подробностите. Около 14 часа лек автомобил Opel, идващ от Панагюрище, не успява да вземе един от завоите между селата Левски и Попинци и се врязва в тежкотоварен камион. От удара пострадал е водачът на леката кола, който е с различни фрактури. Той е приет за лечение в МБАЛ Унихоспитал и е без опасност за живота, уточниха от полицията. Шофьорът на камиона има над 35 години стаж зад волана. Въпреки опита му, не е успял да избегне удара заради високата скорост, с която се е движила колата. Влизах в завоя, той караше много бързо и се удари в камиона и спряхме. Зад мен имаше едно момиче и то също дава обяснение. Видя как е станал всичко. Просто много бързо караше. Аз нямаше как да го избегна с този камион пълен. Да избегна удара, смисъл. Не мога и да дам газ, защото е тежък, смисъл да го избегнах удара. Казаха полицаите, че отбраци го, не познава пътя човека, ама и много бързо караше. Това за да изкриви целия мост на камиона, това дебело желязо. Значи... Имаше ли възможност по някакъв начин вие да реагирате или... Аз, както виждате, излезнал съм от това вече. Колко мога, дясно би съм излезнал от дясно, ама просто нямаше как да избегнем удара. Заради катастрофата, движението по пътя Пазарджик-Панагюрище за кратко бе изцяло затворено, след което се регулираше от екипи на сектор пътна полиция. На мястото на катастрофата бе извършен оглед, а движението постепенно бе възстановено. От полицията отново отправят апел към водачите да шофират с повишено внимание и с съобразена скорост, особено по път с много завои. Новите промени в наказателният кодекс, които засягат шофирането в нетрезво състояние, влязоха в сила. Според тях шофьор, задържан зад волана с концентрация на алкохол в кръвта по-висока от 1,2 промила, ще се наказва с конфискуване на автомобила му в полза на държавата. Същото важи за заловените да шофират след употреба на наркотици. Според влезли в сила промени в наказателния кодекс, шофьор, задържан зад волана с концентрация на алкохол в кръвта по-висока от 1,2 промила, ще се наказва с конфискуване на автомобила му в полза на държавата. Същото важи за заловените да шофират след употреба на наркотици. Ако шофьорът обаче не е собственик на автомобила, който управлява, той ще трябва да плати на държавата сума, равна на стойността на превозното средство. Само няколко дни след като се направиха промените, шофьори и собственици на транспортни фирми се обявиха против. Мисля, че не е редно, защо трябва да се рискува автомобил. Автомобил може да е фирмен, може да е личен, може да е взет под наем. Какво значи да се конфискува автомобила? Полза на държавата. За мен това абсолютно не е редно. Значи този, който е виновен, да си понесе наказанието като водач. Но автомобила защо трябва да пострада? Той може да не е негов. Ако не е негов, трябва да го глобят сума, която е равностойна на автомобила, който е карал. Това как ви се струва? Това пък е съвсем голямо безумие. Ние винаги сме по-католици от папата във всяко едно нещо, което трябва да се направи в нашата държава. Да, аз съм категорично, че не трябва да се шофира пиян, че не трябва да се шофира под въздействие на алкохол, защото виждаме какви проблеми и какви последствия има. Аз също, както видяхте, съм водач, ме е страх от такива шофьори на пътя, пазя се, естествено, но това да се конфискува автомобила, мисля, че е изключително крайно решение. Нямам да радя нещо в тази държава. Не сте съгласен с тази конфискация? Не, това е прекалено. Но мисля, че с тези тестове, които отчитат всякакви лекарства, ако не е доказано, нали, не е добре да се конфискува автомобила. Прекалено е за вас? Като мярка?
така ми се струва, да. Немалко са и шофьорите обаче, които подкрепят промените. Ми съгласен съм с новите правила. Щом нарушават закона, нека да си понесат последствията. Вие сте окей с това? Да, аз съм окей. Аз съм за. За това, защото когато си се качил, за да стигнеш там, където си се качил, трябва, освен ти, че ще стигнеш, и другите да си върват там, където са тръгнали, нали, да бъдат, да си пристигнат в семейства и където ще да е. Аз съм за. Също така, ще пие или ще взима наркотик и се качва. Ми ти си жив убиец. Жив убиец си. Край. Така разбирам аз нещата. Трябва да си някакви промени и такива. Точно такива, да може нещо да се случи по-сериозно. Другата подробност е, ако хванат шофьора, но да кара под влияние на алкохол или наркотици, но автомобилът не е негов, го глобяват с сума равностойна на стойността на автомобила. Ми, редно е според мен, да. Съгласен сте? Съгласен съм, да. От влизането в сила на промените в област Пазарджик вече има един конфискуван автомобил на пиян шофьор. Той е управлявал автомобил на улица във Варвара, когато е спрян за проверка от автопатрул на районно управление Септември. Оказало се, че водачът е на 57 години и шофира с 1,43 промила концентрация на алкохол. Леката кола, която е негова собственост, е иззета, а той бе задържан в ареста за срок от 24 часа. И още полицейски новини. 7 мъже и една жена са задържани от служители на полицейските управления в областта заради притежание или отглеждане на наркотици. Проверките са част от специализирана полицейска операция, която се проведе в петък, съобщиха от пресцентъра на ОДМВР Пазарджик. Тя е свързана с противодействие на производството, разпространението и притежаването на наркотични вещества. Нова подписка срещу разработването на волфрамова мина ще стартира в Велинград. Преди няколко години 11 000 жители на Родопската община вече се подписаха срещу инвестиционно намерение за рудодобив край града. Както вече ви съобщихме, този път срещу нов опит да се реализира инвестиционно намерение за добив и преработване на волфрам съдържащи мини, се обявиха и съседните общини. Кметовете на Велинград, Сърница и Ракитово заявиха категорично, че няма да допуснат рудодобив да застраши здравето на местното население и снабдяването с питейна вода. За трети път се прави опит да бъде възобновена дейността на волфрамова мина над Велинград, въпреки че Върховният административен съд спря предишното инвестиционно намерение. Ново искане за разработване на мината обаче е внесено в община Велинград. Това провокира остра реакция на местната общност, както и на жителите на съседните общини Ракитово и Сърница. При нас говориме за тонове взривове, говориме за стотици камиони, които ще се по транспортната схема, които ще се транспортират. И не на последно място, това, което е заявено и в инвестиционното намерение, ще трябват около 50 литра в секунда питейна вода. Значи това е пагубно за нас, защото в момента в Велинград ни трябва 120 литра в секунда, за да можем ние да водоснабдяваме града. Това означава, че ако се вземат от тези наши водоизточници 52 литра, Велинград остава без вода. Какво ще правим при положение, че и в момента имаме затруднения, особено в последните горещини, които се случиха, и потреблението на вода, когато скочи неколкократно, тогава какво правим? Оставаме целият град без вода. И какво ние тук ще правим, коя страна ще избереме? Частния интерес и ползите, които са на частника, или обществения интерес и здравето на хората? Мисля, че и държавните институции, и цялата държава трябва да обърне внимание на този сериозен проблем на нашия район, на нашия регион, на нашата област, защото в крайна сметка потенциалността и опасността е голяма. Думите на кмета на Велинград Костадин Коев подкрепи и народния представител Васил Тодев. Реално погледнато, той засяга една много по-голяма територия, защото съгласно направеното проектно предложение, добитата руда от Грънчарица трябва да се транспортира на разстояние почти 100 км до Елшица, където съответно да се извършва обогатяването и последващата обработка на отпадъчните материали. Тоест, сами може да си представите обхвата на дейността, т.е. тя не касае само района на Грънчарица и не касае само района на Велинград, а директно засяга територията на община Ракитово, тъй като оттам минава единия възможен път, община Септември,
съответно община Белово, откъдето минава другия възможен път. От туристическия бранш също са категорични в своето становище против мината. Не само, че ще се отрази негативно на бизнеса, но и на здравето на хората. Вододайната зона се намира точно върху родното тяло. Това не се споменава в концесията, но ние всички сме наясно. После трафика, когато се започне един рододобив, е много голям. Значи не е ясно всъщност колко руда ще се вади и по какъв начин. Взривните дейности също влияят зле, влияят на минералната вода, на дебита на минералната вода. Жителите на Велинград отново, както и преди 6 години, са готови на всичко, за да няма рододобив край техния град. Бяха скрити много неща. Беше скрита технологията на основните рудните неща. Беше скрита посоката на вятър, докъде стигат праховете. Беше скрито, че е земетръсна зона, 8-9 степен по скалата на Медведя и Карник. Бяха скрити много неща. Нека да не се отваря въобще тази мина. Ще разруши града ни. Децата ни ще бъдат отровени. Хората разчитат на този град курортен, хубав. Ще има отлив на гостите. И самите велинградчани е много опасно. Велинград сме известни с най-добрата вода. Тук изворите са нашите златни. Просто това е ще някаква глупост. При предишния опит за реализиране на намерение за добив на волфрам, повече от 11 000 жители на Велинград се подписаха против него. Организирани бяха множество протести. Впоследствие Върховният административен съд спря окончателно инвестиционното намерение на Пловдивското дружество. Още тогава кмета на Велинград и жителите на общината се обявиха категорично против рододобива, който би застрашил здравето на местното население, както и основния икономически отрасъл – туризма. Планират се промени в правилата за матурите след 4, 7 и 10 клас. Образователният министър професор Галин Цоков предлага децата, които не могат да се явят на национално външно оценяване заради здравословни причини, да получат втори шанс. Идеята е Министерството на образованието да определи друга дата, на която тези деца да се явят. В така планираните промени извинителните причини могат да бъдат престой в болница, карантина или смърт в семейството. Условието е родителите на ученика да подадат заявления и документи, с които да докажат причината за отсъствието на детето си. Преди да влезе в сила, тази промяна подлежи на обществено обсъждане до 13 септември. Отличия за най-добра хореография и за най-добра интерпретация на българския танцов фолклор получи представителен танцов състав Чудесия към Младежки дом Пазарджик. Признанията дойдоха по време на 29-то издание на фестивала конкурс Golden Fish, който се проведе в румънския град в Тулча. За времето от 8 до 12 август 29 ансамбъла от над 20 различни държави. Фестивалът има конкурсен характер и участниците са деца и младежи. След този успех на Чудесия, младите пазарджишки таланти заминават за Сърбия, за град Ужице. От 15 до 20 август те ще участват в 15-то издание на детски фестивал. Чудесия за втори път ще са част от този уникален форум, където ще вземат участие ансамбли от Бразилия, Тайланд и от цяла Европа. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Хебър надигра Ботев Пловдив с 1-0 в среща от пети кръг на Първа лига. Така пазарджикли добавиха още 3 точки в актива си и се наредиха на четвърто място във временното класиране. След пауза от 23 години Хебър отново посрещна Ботев Пловдив в официален матч в елита на стадион Георги Бенговски в Пазарджик. Момчетата на Любослав Пенев победиха пловдивчани с 1-0 и добавиха нови 3 точки в актива си. В 28-та минута от срещата Мартин Секулич пропусна дуспа за гостите. Началото на второто полувреме беше повече от страхотно за Хебър, защото тимът поведе в резултата само 3 минути след като започна полувреме. Георги Николов
размина защитник на гостите и подаде към наказателното поле. Там Ангел Бастунов беше поставен напълно свободен от бранителите в жълто-черно и с безпощаден удар откри резултата за 1-0. Искам да похваля и отбора като цяло, публиката, която ни подкрепя във всеки матч, и това искаме да продължи. Радвам се, момчетата точно по този начин трябва да се стараят и да се влагат, както в тренировка, така и в мачове. Доволен съм от абсолютно всички. Тъй като сме още в началото на сезона, трасерния прозорец е отворен, нужда ли се Кебър от нови попълнения? Не мога да ви кажа в момента какво се нуждаем и какво не. Работиме по въпрос. Така че всеки си върши неговата работа. Пред Хебър предстои гостуване на тима на Локомотив 1929 София на 18 август. Загуби пък регистрираха двата ни областни представители в Югозападната трета лига. Оборище Панагюрище бе надигран от Вихрен Сандански с 2-5. Вторият отбор на Хебър също падна от вторият отбор на ЦСКА София с 1-3. Следващият матч на Оборище е тази сряда, 16 август, когато приемат вторият отбор на Славия в първото си домакинство за сезона. Вторият отбор на Хебър пък ще играе с Витоша Бистрица. С тази новина се разделяме. Не пропускайте и синоптичната ни прогноза, за да научите какво време ни очаква през новата седмица. Още от деня търсете на сайта telemedia.bg, както и в страницата ни във Facebook и в нашия YouTube канал. От нас са пожеланията за приятна вечер!